Според данни на Националния институт за психично здраве в САЩ, около 9,6 милиона души в Америка са диагностицирани с няколко психични заболявания, а приблизително 43,7 милиона с различни психични разстройства – от тревожност до обсесивно-компулсивно разстройство. Това е факт. Но има надежда. Едно проучване показва, че хора, при които религията е определящ и организиращ живота фокус, се възстановяват по-бързо от пристъпи на депресия. А при тези със сериозни психични заболявания, религиозните и духовните дейности са най-често цитираните стратегии за подобрение. Павел пише: „И Божият мир, който превъзхожда всеки разум, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус.“